В профила на библиотеката в социалните мрежи всеки месец преминава под определен надслов. Всеки ден през март на читателите ще бъдат представени разнообразни заглавия от сферата на театъра – пиеси, енциклопедии, биографии и други. Поводът да насочим вниманието си този месец в социалните мрежи към театъра, това е датата 27 март, което е още един международен ден. Когато е Международния ден на театъра. Този ден се отбелязва в целия свят по много и различни начини. В България датата се отбелязва с връчване на театралните награди ИКАР, най-престижното отличие за сценични изкуства. Това, което можем ние да направим за театъра, е да посещаваме театрални постановки, да говорим за театър, да четем за театър, за театъра, за хората, които ни носят, които ни въздействат емоционално, които ни карат да се замислиме и да погледнем отстрани именно нашите действия и нашия живот. И затова този месец в социалните мрежи, в страниците ни в социалните мрежи, всеки ден ние представяме по една книга за театъра, като по този начин ще дадем своя принос за неговото популяризиране и почита и уважението, както и поздрава към всички работещи в сферата на това изкуство. Световният ден на театъра се отбелязва от 1962 година по инициатива на Международния театрален институт. Датата е 27 март, защото на този ден се открива сезонът на Театърът на нациите. А с каква литература, посветена на театъра, разполага отдел изкуство в регионалната библиотека Михалаки Георгиев във Видин, можете да видите в поредното издание на предаването «Книга за компания» на 13 март, понеделник, от 21:15 вечерта.